Шеф ТВ, най-якото студио. Яша, Яша! Мръсни са ми парите, чисти са ми ръцете, за кемал стой дере и за неговия мерцедес 6 и 3. Здравейте на всички приятели, румини и мили съседи. Ние, Ангел и Надя, заедно с нашата прекрасна дъщеря Александра, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме първия рожден ден на нашия малък принц Ангел. Тържеството ни ще се състои на 7 юни 2025 година, Силенград. Двамата братя, шампионите, като тях няма втори в дерманци, най-яките боксиори. Ще запази ми този сладък миг. Ще щипна тук и там, на сакъде ще пива ми няма. А за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър, Джоджи Бенд и още много изненади. Донде стас, назад, назад, назад. Come on, come on, come on. Let's go, let's go. Тигди так, yes, тигди так, yes. Обичаме си колите, но повече жените. Парите са в нас, жените са до нас, а колите са нашата страст. За господарите на ефира ще ви черпим бира, а шампанското да пръска. Кръвта ни е романска, кръвта ни е романска. Айди ги чека специално за Кемал Сойдере, за братко Пако Рабани и за Сашо Боксиора. Айди дерманци, чей! А вашите прекрасни моменти ще запечата студио Данчев ТВ. Ние ви очакваме. Студио Данчев ТВ, най-якото студио. Яша, Яша!